преминем към точка първа. Предполагам, че всички вие днес сте получили една жалба, която е свързана с... Само, че на мен ми изчезна жалбата. Би трябвало да ви е изпратена. Би трябвало да ви е изпратена на всички. Тя е свързана, да. Тя е свързана с факта, че България е външна граница на Европейския съюз и през нашата страна влизат всякакъв вид хранителни стоки и стоки, свързани с селското ни стопанство. И дотолкова, доколкото ние нямаме право да се занимаваме, и аз поне не смятам, че е редно да се занимаваме с частни случаи, но въпросът, колкото е частен, толкова е свързан с защитата на държавата ни и на Европейския съюз като такъв от вноса на храни от трети страни. Възнамерявам на първото заседание, казвам ви го най-отговорно, защото предполагам, аз съм бил в постоянното ни представителство в Брюксел, работил съм с Европейската комисия, работил съм с Диджи Санте, работил съм с останалите държави членки и знам какво е и каква е отговорността на всяка една държава, която е външна граница на Европейския съюз. Затова възнамерявам на следващото заседание, което е първо се явява след ваканцията ни, да направя едно изслушване, на което възнамерявам да изслушаме изпълнителния директор на Българска агенция по безопасност на храните, заедно с господин министър, защото към настоящия момент това са отговорните лица, които носят отговорност за спазването на хранителното законодателство и за обезопасяването на Европейския съюз като такъв, що се касае до външната ни граница на Европейския съюз. С това отклонение, мисля, че можем да преминем към първа точка от дневния ред. Няма да чета кои гости са нас. За целите на протокола те ще си ги вземат. Само мога да кажа добре дошъл на господин Иван Иванов, министър на земеделието, и господин Николай Кварджиклиев, изпълнителен директор на Държавен фонд земеделие. Така че можем да преминем към точка първа от дневния ред. Господин министър, знаете, че Господин председател. Да, заповядайте, господин Маринов. Само ако позволите, уважаеми господин председател, колеги, уважаеми господин министър, преди да сме минали по същество по първа точка от дневния ред, във връзка с това, което казахте, на мен ми се струва, че темата е достатъчно актуална и по повод достатъчното медийни публикации във връзка с лабораториите по външната граница, така да се израза. Документа, който вие визирате, днес са го получили всички колеги, всъщност е една доста сериозна жалба от страна на оператора по отношение на това какво се случва на външната ни граница, и моето предложение в тази връзка към вас е, освен ръководството на Българската агенция по безопасност на храните, да бъдат поканени и хората, които пряко участват в процеса, именно операторите или изпълнителите, както и най-вероятно асоциациите на превозвачите, които ще бъдат пряко засегнати от такива мерки. Благодаря ви. Добре, благодаря, господин Маринов. С това мисля, че можем да вървим към точка първа. Та, господин министър, както знаете, наближава сезона на градушките. Знаете, че българското земеделие и растениевъдство е изключително подвластно на нашата природа, както всички знаят, които са заети с сектора. Растениевъдството и въобще земеделието е като да имаш завод на открито. Изключително много си зависим от природните катаклизми. Все още пресен е спомена с градушката, която миналата година падна особено в Ръжево конаре. Пораженията, които нанесе, отраженията, които имаха към икономиката ни, към социалната сфера в селското стопанство, към селските райони там. Така че с цел да покажем на българското селско стопанство и на българските земеделски производители, че държавата тази година няма да допусне или поне ще направи всичко възможно да не допусне такъв тип природни бедствия,
бих искал да ви дам думата да запознаете нас и тези, които в момента онлайн ни гледат, медиите, разбира се, с това какво е предвидила, какво ще направи българската държава, за да не се допусне такава трагедия, каквато беше миналата година в Ръжево Понаре. Заповядайте, господин министър. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми гости. Освен мен, тук са и ръководството на Изпълнителна агенция борба с градушките, ако имате и към тях допълнителни въпроси. Аз ще направя едно изложение, което общо взето ще опиша обстановката, каква е към днескашна дата. Това, което мога да кажа, че Изпълнителна агенция борба с градушките е напълно готова за провеждане на активния сезон по противоградова защита чрез ракетен способ през 2022 година. Площта защитавана с този способ е приблизително 22 милиона декара на територията на областите Пазарджик, Пловдив, Хасково, Стара Загора, Сливен, Видин, Монтана, Враца и Плевен. Структурата на Изпълнителна агенция има 11 регионални дирекции с 11 командни поста и прилежащи към тях 262 ракетни площадки. Системата на агенцията включени функционират 7 доплерови метеорологични радарни станции, като всички радари и останалата противоградова техника са обслужени и профилактирани и са напълно готови за работа в условията на активен сезон по градозащита. В командните пунктове, където се извършва обработка и детайлен анализ на радарната информация, в резултат на което се подават командни към ракетите площадки за изстрелване на ракети, са изпълнени всички дейности, свързани с подготовката на активния сезон. Ние поддържаме активен контакт с ръководството на Изпълнителната агенция и всички техни искания са удовлетворени. Противоградовата свързваща друга техника е в изправност и е изнесена и монтирана на ракетните площадки. Подготвени са за работа фотоволтаични системи и системите за аварийно електрозахранване. Това е една иновация, която правят в Изпълнителната агенция. Да, може да обясня допълнително. Всички ракетни площадки заредени с необходимите за началото на сезона ракети. Към този момент Изпълнителна агенция борба с градушки разполага с 12416 ракети, като 11909 от тях са разпределени между регионалните дирекции в зависимост от броя на ракетните площадки, намиращи се в обхвата на съответната регионална дирекция, така че е осигурена средна зареденост по 45 ракети на площадка. С останалите 507 ракети са оставени на съхранение в националната складова база. След започване на активния сезон, в случай на висока честота и интензивно градови ракети, агенцията има готовност да бъдат закупени допълнително 5555 ракети, за което Министерството на земеделието осигурило средства по бюджета на Изпълнителната агенция борба с градушките в размер на 4 милиона лева. Общият размер на средства в бюджета на агенцията за 2022 година за покупка на противоградови ракети е 8 милиона лева. До тук сме закупили в края на миналата година за 2 милиона ракети. През месец март за 4 милиона са закупени, има готовност за още 4, като разговорите, които говорихме, може би май месец и юни да направим следващите доставки, ако има нужда, има готовност, ако не се лъжа. Всяка регионална дирекция са проведени курсове за обучение на нови стрелци, както и пресните курсове за служители, които имат придобита квалификация ракетострелец и притежават валидно удостоверение. Съставите на дежурните екипи на ракетните площадки са пълни, тъй като противоградовата техника ракетите са вече на ракетните площадки, служителите вече изпълняват денонощни дежурства. На командните пунктове ракетните площадки ежедневно се провеждат тренировки. След градушката, паднала на края на август 2021 година, Пловдивска област е актуализирана инструкция номер 4 за противоградова защита България, чрез което се минимизират случаите и времето за брана на стрелба заради кацане на излитане на летищата по специално летище Пловдив, което попада в обхвата на защита с ракетен способ. Началото на активния сезон се определя с заповед на изпълнителния директор на Изпълнителна агенция на борба с градушките, съгласно метеорологичната прогноза за развитие на градови процеси, стадия на развитие на земеделските култури за тази година. И за тази година това е предвидено по доклад от директора на 9 януари, от 9 часа на 21 януари 2022 година. Тоест от утре сутринта, от 9 часа сутринта започва противоградовия сезон. Ще отново още вали сняг. Това е шега, разбира се. Така, през 2022 година е предвидено на територии Северна, Централна и Североизточна България с площ около 30 милиона декара да бъдат защитени чрез самолетен способ. Към момента тече процедура по закона за обществените поръчки. В случай, че бъде осигурено финансиране, такова не е гарантирано от министъра на финансите.
като зад балансови средства са предвидени и с ПМС ще бъдат отпуснати след като бъде сключен договора и бъде избран изпълнител. Това са разговорите с Министерството на финансите. Очакваната най-ранна дата за началото на дейност и противоградовата защита чрез самолетен способ е около средата на месец май, т.е. след около 2 седмици. Очакваното финансиране на дейност и противоградовата защита по самолетен способ, което е в размер на 5,5 милиона лева, се осигурява от първостепенния разпоредител с бюджет Министерство на земеделието. В момента текат процедури между Главна дирекция Въздухоплавателна агенция, Държавно предприятие РВД, Изпълнителна агенция борба с градушките за създаване на оперативна концепция, разрешаваща засев на облаци с самолети, контролирано въздушно пространство до 6000 метра височина. След сключване на договора и за целите на неговото изпълнение, ръководството на въздушното движение, командването на ВВС и агенция въздушно движение издават съместна заповед относно осъществяването на активната противоградова дейност с самолетен способ в част от обслужващо въздушно пространство Република България, с която се регламентират граница на частта, която се регламентират тези граници, където ще се осъществят дейности по противоградова защита самолетен способ, както и документите, съгласно които ще се осъществи дейността по противоградова защита самолетен способ. В съответствие с това изпълнителният директор на агенцията ще издаде заповед за откриване на активния сезон със самолетен способ. Това е което в кратко може да ви кажем. Вече ако имате допълнителни въпроси, по темата ще отговаряме. Благодаря ми, господин министър. Само не можах да разбера, обществената поръчка приключила ли е за самолетен способ или все още не е? На приключване не е приключила. Информация, която имаме в срока за подаване на документи, е подал документ само един кандидат. Благодаря. Всяка година е подобна ситуацията, така че сега нямаме разлика и по време на стартиране на процедурата и по време на приключване. Окей, добре, благодаря, господин министър. Колеги, минаваме към два кръга от въпроси. Първи са колегите от Продължаваме промяната. Въпроси имате ли? Нямате. Колеги от ГЕРБ, заповядайте, госпожо Танева. Благодаря, господин председател. Господин министър, удовлетворена съм от това, което чувам по отношение на готовността за защита от градушки. Имам първо следния въпрос, той по-скоро е предложение. В мой избирателен район Сливен вече има поражение от градушка, която падна преди няколко дни, вероятно са ви информирали. Организации на производители, така излязоха и медийно и искам да повторя и тяхното предложение за по-ранно откриване на противоградовия сезон. Да, всяка година е 15 април и казах, става средата на април. Обявихте, че от понеделник може да стартира. От утре може да стартира. Моето предложение, разбира се, вече за следващата година, да се помисли за по-ранното му изтегляне. Селата, които са западно от Сливен, на практика землищата им с трайни насъждения, имат поражение от падналия много интензивен град и част от землището на Сливен също. Това ми е въпрос, по-скоро предложение, дали има такава възможност вече за следващата година. Имам и втори въпрос. Не знам дали вие сте в изслушване в следващата точка или да го задам. Добре. Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаема госпожо Танева, мисля, че е осъществимо да почнем по-рано. Тази година, да, разбрахме, че има градушка, но към днескашна дата нямаме информация за подадени заявления за увредени култури, които да бъдат изплатени обезщетения. Знаете, че имат срок, в който да подадат. Ако има, да. И ще но бъдат обезщетени. Но все пак предпочитат да има действаща противоградова защита, отколкото аз да се обезщетяват. Аз нямам против това нещо. Мисля, че нормативно няма причина. Така, и мисля, че може да се подготвим в този, да се подготвите в този... Стандартно метеорологични условия показва, че средата на април трябва да започне защитата и затова не сме предприели действия за по-рано. Очевидно климатичните изменения оказват влияние на месеци, в които пада градушка, така че няма причина да не се направи за следващия сезон. Благодаря. Колеги от ДПС.
Аз искам да попитам, господин председател, уважаеми господин министър, и аз благодаря за информацията. Въпросът ми е, тези 5,5 милиона лева достатъчни ли са за осигуряване на защита по самолетния способ? И има ли вероятност да не бъдат осигурени? Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Якова, това са разходи, които са направени миналата година за същия способ. Направени са необходимите анализи и очевидно явяването на кандидат, който е предложил оферта, означава, че той има желание да изпълни подобна задача. Вярвайте ми, не бихме пуснали процедура, ако нямаме гаранция, че финансирането ще бъде отпуснато. Така че в момента, в който процедурата е в своя финал и имаме готовност за подписане на договор, ще бъде внесено на Министерски съвет съответното постановление, с което да се отпуснат средствата, за да може изплащането. Благодаря. Тоест, господин министър, тези средства не са включени към настоящия момент в бюджета нито на Министерството, нито на агенцията? Не, уважаем господин председател, не са включени, но това бяха разговорите с Министерството на финансите. Те са включени зад балансо, има ги като резерв в бюджета. Просто тъй като, знаете, имаше така редица въпроси относно разходите по отношение на самолетния способ, цената, която е плащана в минал период, финансовия министър предпочете да направим необходимите анализи с гаранцията, че когато се направят тези анализи, пусне се съответната процедура и има избран изпълнител за съответната сума, ще бъде, вярвайте ми, сумата е консултирана с Министерството на финансите, така че няма проблем. Даже сме заявили по-висока сума на практика, но това са разчети и виждаме, че има вече изпълнител, който се е явил. Благодаря, господин министър. Може би в рамките на актуализацията на бюджета ще си позволим ние като депутати да зададем въпроса на господин Асен Василев, защо толкова изключително важни средства за държавата не са ви преведени и не са включени още в началото, но това вече е за... Мога да отговоря, защото пък казвам, имах може би основателни съмнения по отношение на разходите, които декларира изпълнителя за този самолетен способ. Сме седели доста дни, гледали сме всичко детайлно. Дори имаше така индикация, че има и други желаещи да се явят, но се оказа, че пак само един. Ами, господин министър, вие частично отговорихте на въпроса, който щях да задам, нали, дали сте правили анализ. Доколкото разбирам, сте правили анализ. Тогава само ще помоля да ни го изпратите, за да може да се запознаят и депутатите с анализа. Да. И ние съответно ще окачиме на сайта, защото това са публични документи. Благодаря. Колеги от БСП, заповядайте, госпожо Ненчева. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър, информацията, която изнесохте пред нас, наистина е изчерпателна, но за всички е ясно, че миналата година най-потърпевш беше района на Пловдив област. И така или иначе всички не боли за това, което се случи. Въпросът е обаче пострадалите земеделски производители в какво се изрази финансовата компенсация към тях, за да се покрият до известна степен щетите, които бяха нанесени и начина по който могат да бъдат подпомогнати за следващите сезони и следващата работа. Благодаря. Така, уважаеми господин председател, уважаема госпожо Ненчева, Министерството на земеделието е изплатило обещение на тези, които са 100% пострадали. Това е станало по схемата за държавна помощ с заповед номер РД-1001 от 13 октомври 2021 година. Е обявено природно бедствие и за целта с решение на управителен съвет Държавен фонд земеделие са разпределен ресурс в размер на 3 милиона лева. Това са за площи, които са 100% пропаднали и те са вече изплатени. Освен пропадналите 100% площи, по информация на областна дирекция земеделие Пловдив, постъпила в Министерство на земеделието още септември месец 2021 година, размерът на пропадналите площи под 100% е 1722,79 хектара.
тъй като земеделските стопани претърпели частично щети върху земеделски култури вследствие на благоприятно климатично условие градушка, което е настъпило на 28 август, не попадат в обхвата на подпомагане, вземахме решение, че целесообразно да бъдат подпомогнати. Съответно, заседание на управителен съвет на Държавен фонд земеделие от 1 април 2022 година е взето решение за предоставяне на минимална помощ de minimis в размер на 2800 лева, съгласно регламент 1408 от 2013 за земеделски стопани, претърпели щети по земеделските култури под 100% неблагоприятни събития, градушката именно, като на подпомагане по тази линия предложат земеделски стопани, които притежават протоколи от общинските служби или областна дирекция земеделие за щети под 100% пропаднали площи земеделски култури през 2021 година в резултат на падналата градушка. Това, което му кажа, че за целите на прилагането ще бъдат утвърдени указания. Мисля, че вече са утвърдени тези указания. Фонда вече мога да кажат подробности по приема. Да, ето подсказвате, на 16 май ще започне приема на документи за изплащане на тези обещения за под 100% пропаднали площи. Пак ще повторят сумата, 2800 лева по механизма de minimis ще бъдат изплатени на тези земеделски стопани, които 2 милиона 800 хиляди лева ще бъдат изплатени. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър, аз смятам, че това е наистина грижа към хората, които се занимават с земеделие и са потърпевши от градушката и въобще от тези природни бедствия. И това е наистина много добре, поне така на първи прочит, за отношението към пострадалите под 100%. И това, което ще се случи, е добре като информация за тях, да знаят, че могат да бъдат подкрепени по този начин от Министерството. Благодаря за отговора. Благодаря, госпожо Ненчева, за репликата. Господин министър, дуплика нямате. От името на Има такъв народ, моя въпрос ще бъде следния. Миналата година, в рамките на изслушване на тогавашния служебен министър-председател, точно след трагедията в Ръжево-Конаре, аз му зададох въпроса: господин министър-председател, нищо ли друго не можеше да се направи? Защото тогава прилетеше един натовски самолет. Сега обаче с войната в Украйна над българското небе прилитат много самолети натовски. В тази връзка, за да не си задаваме въпроса какво можеше да се направи, господин министър, ще ви задам въпроса какво подготвяте да направите вие, за да не се случи идентична трагедия или ако се случи да бъдете достатъчно добре подготвени, а не да си говорим вече няколко месеца по-късно за обезщетения. Благодаря, уважаеми господин председател. Това, което планираме, е да проведем следващите дни разговори. Твърде вероятно да са празници, ще се случи това нещо с Министерството на отбраната, за да имаме наистина точна яснота и така да не се допуска повече подобен инцидент, защото в крайна сметка ние сме подчинени на други разпоредби, на други закони, които трябва да се спазват, но за по-детайлно изпълнение на тези и по-прецизно, аз считам, че е необходимо да се проведе тази среща, за да избегнем подобни инциденти. Тоест, аз съм сигурен, че няма да ни дадат летателни планове на тези самолети, защото сигурно те не могат да ги прогнозират кога ще бъдат, но да имаме точната яснота в кой момент можем и в кой не можем, за да може по-прецизно да работят служителите на изпълнителната агенция. Но пак казвам, това е цяло прерогативите на Министерството на отбраната и ще се образим с тях, но нашите настоявания и настояванията на земеделски производители ще бъдат поставени на масата със сигурност. Благодаря, господин министър. Подготвяте ли втората част от въпроса ми? Не отговорихте. Дали подготвяте
превентивно мерки, схеми за подпомагане, ангажимент за застраховане, за да може, ако случайно ще се случи, да сте подготвени не, няколко месеца по-късно, все още да няма изплатена помощ. Това, което мога да отговоря на тази тема е, че превентивните мерки, изплащане няма как превентивни мерки да вземем. Знаете, че има заложени в бюджета на Държавен фонд земеделие, средства, които са за подобни цели. С застрахователите, т.е. те са за последствията и за преодоляване, разбира се, на последствията от подобни бедствия. За страховките, да. Проблема е, че имаме земеделските производители, имат така лоша практика по отношение на застраховането и откази от застрахователи да ги застраховат тяхната продукция. И може би тук е момента да поискаме така и експертната подкрепа на господин Каварджиклиев, защото е работил в този сектор, и да направим една среща с представители на застрахователите, за да се търси вариант по-скоро тук министерство като посредник, защото ние не може да се намесим в тези договорни отношения, които отговорник е комисията за финансов надзор, но поне ще се опитаме да посредничим за по-добри условия. Благодаря. Кратко пояснение, понеже ме вкараха в темата. Застраховането е доброволен процес. И застрахователите могат да бъдат от полза до толкова, доколкото могат да предположат атрактивни цени, примерно, на съответните клиенти, които искат да се застраховат. Проблемът е, че големите производители, големите арендатори си разпределят риска, и понеже сумите, които трябва да бъдат платени по застраховки, са огромни, предпочитат да не ги плащат, защото след това пък знаят, че могат да вият на държавата на гърба и да искат парите оттам. И пак казвам, това е доброволен акт. Ние не можем да ги стимулираме да направят това нещо. Другия проблем, който споменахте, се крие в общите условия по тези застраховки. Много от земеделските производители не ги правят точно заради урязаните общи условия, които им се предлагат по тези застраховки. И специално за градушките от години върви идея да се направи специален фонд, който да бъде задължителен. Като, да. Но това обсъждане си върви, застрахователният сектор не е на едно мнение, категорично не е на едно мнение по този въпрос. И там се опасявам, че ако направите нещо подобно и се вземе решение този тип застраховка да стане задължителна, тя ще се превърне горе-долу в същия фарс като гражданската отговорност на автомобилите. Ще влезат определени играчи с много дъмпингови цени, накрая клиента няма да е доволен пък. А регулацията на този тип сегмент е много трудна, много сложна. Така че това е един омагьосан кръг. Пак казвам, ако този пазар е атрактивен за клиентите, те ще го правят. Ако е атрактивен за застрахователите, те ще го правят. Последните години определено не е, все по-малко застрахователи имат желание да правят каквито и да е земеделски застраховки. По една обективна причина, и тя се нарича климатични промени. Статистиката е ужасяваща на застрахователите на тема земеделски застраховки последните 7 години. Знаме на изус, защото това ми е била работа последните 25 години. Имайте го преди това нещо. Това, пак казвам, е доброволен процес. Не е регламентиран. Благодаря, господин Каварджиклиев. Аз по-скоро коментара ми беше свързан с това, че тъй като така и така има държавна помощ за застраховките, там може държавата така и така, след като покрива определена част от премията, да изисква определен тип по-различни условия за този пакет, за който е към земеделските производители. Но може би тук господин министър ще каже, защото доколкото аз знам, той отговаря за държавните помощи. Само една дума във връзка и с този пакет. Той не покрива всичко. Той е за специализиран тип култури. Примерно вчера, скоро влезе в оборот и мерката, която е за покриване на застрахователните премии на лузя, овошки и така нататък. Там е 300 хиляди. Ами трябва да ви кажа, че с тези 300 хиляди могат да се покрият горе-долу на 3 или 4 от големите винопроизводители лозята. Крайно недостатъчно е като сума това нещо. Тоест да разбираме, че ние, вие по отношение на държавната помощ няма да работите, така ли? За промяна.
казвам това, което се пуска в момента за лозя, колко е. Не е 3 милиона, е 300 хиляди. Добре. Но е крайно недостатъчно и това. Разбрах. Да, по държавната помощ се работим. Там са предвидени 3 милиона и пълно за страхуване на ложки и всякакви други култури. Така че това, което пак казвам, е, че ще направим опит да посредничим за подобряване на условията. Сега господин Кърджикия беше му прав, че не можем да влияем по никакъв начин на процеса. Се опитаме така един разговор да проведем с тях. Но действително климатични условия затрудняват комуникацията. И общите условия, това, което съм виждал и сме разговаряли с земеделски производители, че те всяка година се влушават. Включително и за конструкции за оранжери отказват да дават покрити, което е проблем. Каквото и да правим, дават проблем. Иначе такъв гаранционен фонд ние сме предвидили, записан в стратегическия план, вие го видяхте, от 1 януари 2023 година той трябва да заработи. И да, за да може да бъде използван за компенсации в такива ситуации. Благодаря. Благодаря, господин министър. Господин Маринов, процедура ли искахте, защото сме в процес на изслушване? Ако разрешите, господин председател, само в темата, за да не се връщаме после. Уважаеми господин председател, господин министър, господин Кавърджиклиев, аз приемам това, което казахте, в някаква степен за застраховките, но има нещо, на което всички ние можем да повлияем, не вие персонално, и то касае Националния институт за метеорология и хидрология. Не един и два са примерите, когато хора са проявили отговорност към продукцията си, застраховали се я. И един от изискуемите документи, финално, по общите условия на по-голямата част от застрахователите, е удостоверение от Националния институт по метеорология и хидрология, че точно в този район, точно на тази дата е имало такова и такова бедствие. Големия проблем идва от факта, че метеорологичните станции, които измерват тези природни бедствия, в голямата си част в страната са ликвидирани. И много, така немалка част от районите в България не могат да получат земеделските производители такъв тип удостоверения, които са условия за изплащане на съответните застраховки. Тоест, искам да кажа, че това не е само въпрос на добро желание, а въпрос на липса на перспектива, че земеделският производител ще получи нещо в крайна сметка, защото аз мога да ви дам конкретен пример с лозар в Пловдивско, собственик на 260-70 декара, идва оглед, всичко е точно, отива до Националния институт по метеорология и хидрология, иска удостоверение, отказват по удостоверението и получават 30% от обезщетението, което трябва да получи по съответната застраховка. Ето това са въпроси, които зависят от нас, те не зависят от земеделските производители. Така че да, акта е доброволен, но в някакъв степен може би си струва да си направят някакви разговори с застрахователните компании да видим докъде можем да стигнем. Просто като скоба, без да е въпрос, без нищо казвам. Темата за общите условия на застрахователите е по-скоро проблем, който трябва да се дискутира в КФН, а не в този формат. Защото регулатора трябва да следи за правилните общи условия и как те се прилагат в случай на щета. Това е една от функциите на регулаторите. Само, че Националния институт по метеорология и хидрология, мисля, че не трябва да го коментираме в КФН, трябва ние да сме инициаторите и да стигне до за него, да, за да видим защо не им работят. Понеже коментирате общи условия. Колеги, идеята, благодаря, идеята тук, колкото и ползотворна да е, защото тя показва нашата грижа за земеделските производители. Наистина е по-добре да водим разговора преди, а не след, но все пак нека да се движиме в рамките на правилника и на правилата. Колегите от Демократична България, въпрос имат ли? Заповядайте, госпожо Стратиева. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин министър, въпросът ни е в продължение на госпожа Веска Ненчева. Знаем ли точно колко земеделски производители са получили обезщетение след градушките в Пловдивско и още колко стават? Ако знаете такива числови данни, извинявайте. Ако не, благодаря. Ще получа информацията в писмен вариант, с писмен въпрос. Тези, които са на 100% обещени, не съм готов да ви отговоря точния брой, но колегите от фонда, ако знаете, допълнително ще ви изпратим. А те първа за по 100% предстои прием. Но са изплатени 3 милиона лева, са изплатени вече там по този механизъм. Тоест остават останалите 17, така ги бяхме приели миналото лято? Това, което сте приели миналото лято, то
се осъществи в много малък обем. Защото аз бях народен представител, знам какво приехме, просто средствата, голяма част от тях бяха върнати в бюджета, защото лимита на помощта Диминис беше приключен за съответната година. За съжаление, не знам по каква причина, аз тогава не бях в земеделска комисия, но такова решение беше взето, че на практика не даваше възможност да бъдат изхарчени повече от 3 милиона. И останалите се върнаха, тук са и колегите от Спаната агенция, и от фонд земеделие са тук, ще ви кажа, водихме много спорове, много проблеми, но щяхме да влезем и в показност от наказателния кодекс, ако бяхме решили да се възползва харченето на парите по друг ред. Благодаря. Благодаря, господин министър. Колега Петров, въпрос? Нямате. Благодаря, колеги. Втория кръг от въпроси. Заповядайте, господин Георгиев. Уважаеми господин председател, господин министър. Въпросът ми е към колегите от Изпълнителната агенция борба с градушките. Какъв режим на дежурство предвиждате за въздушния метод на засев на облаците? Денонощен? От пилотния способ миналата година е бил предвиден денонощен, но поради ограничения от летището, откъдето се излитало летище Горна Оряховица, той е имал работен режим, който е работил до 9 часа вечерта мисла. Така че фирмата е заложена да може да изпълнява всичко, но има ограничения, които се възлагат вече не от тях. Сега при този пилот, при този способ пак сме заложили денонощен, но зависи от летището, което ще бъде. Ти ограничения вече не зависят от нас. Благодаря. Това е високо рискова операция, аз съм добре наясно. Имате ли намерение да включите други способи, имам предвид безпилотни летателни апарати в тази работа? Отворили сме към всички новости, които се информираме, че се изпробват в света. Имаме разговори, предложения от различни фирми, но на този етап, така с разговори с нашия ресор и заместник министър, може би трябва да бъде осигурено финансиране, да се запусне нещо, за да може. Така че отворени сме за всякакви начини, включително и генераторния способ, но всичко зависи от конкретен метод, конкретен начин и съответните, коя фирма ще се знаеме и какво финансира. Да, действително сме разглеждали всякакви възможни способи, но тук вече говорим за закупуване на дълготрайни материални активи, които да станат собственост на Изпълнителната агенция. Ресурсът е изключително голям. Аз ще се радвам, ако действително се намери този ресурс, да може да бъде тя вече независима в това отношение, както с ракетните площадки и съответното изстрелване на ракетите, така и да притежават безпилотните апарати, но към днескашна дата и на търга не се яви никой, никой не прояви интерес. Единствено пристигат оферти, за да ни продадат такава техника. Аз ще се радвам, ако в един добър момент се намерят такива средства, които да и да увеличиме нашия авиопарк с подобни летателни апарати, които вече да ни гарантират всяка година, че имаме 100% обезпеченост на покритие на площите. Благодаря. Благодаря, господин министър. Това е въпрос и на цялостна реорганизация, на цялостна концепция и ако имате нужда Комисията по земеделие да ви помогне формирането на един такъв форум, на който да може да се представят такива неща, аз предполагам, че и за колегата Георгиев от Продължаваме промяната с негова помощ може да ви помогнем да организираме такова нещо. Благодаря ви. Колеги от ГЕРБ СДС, въпроси имате ли към министър? Заповядайте. Благодаря, господин председател. Господин министър, за да завършим и темата с противоградовата защита и застраховките, господин Кавърджеклиев очевидно, идвайки от този сектор, много добре познава темата, която обясни, но все пак обичайно има мярка за държавна подкрепа за поемане на премиите на земеделските производители за страховка. Моля да ни информирате за тази година прием, бюджет, условия. Дори да информирате за променените условия, земеделските производители, които следят работата на комисията, са достатъчно наясно, за да кажат. Видове за страховки, бюджет, тавани. Подсказват. Благодаря, уважаем господин председател, уважаема госпожо Танева. Условията същи като миналата и по-миналата година. Бюджетът е 3 милиона и половина.
И в момента приема отворен и всеки, който желая да се възползва, може да го да получи тези средства. И пак казвам, може би тук е момента, с който, в който да проведем разговори с поне като посредник, с застрахователите, ако можем да бъдем полезни в този процес. Да. Само втори подвъпрос, така и така говорим за мерките. От утре, 21 април, трябва да стартират и приемат на заявления за COVID-мярката. Ясни ли са условията по тях вече и, можем, и могат ли да бъдат обявени? Ако не се лъжа, преди един час подписахме условията за прием. И ще бъдат качени на сайта. Няма един час, както ги подписахме всички. Добре, прекрасно. Може ли да ги кажете какви са условия? Кое точно? Документите, с които се кандидатства, вие анонсирахте фактури за разлика от спрямо миналите години. Това са нещата, които вълнуват. Госпожо Танева, ако господин министър се каза, че ги е подписал и те ще бъдат качени на сайта, не виждам смисъл да си губиме времето. При положение, че те ще бъдат качени на сайта, защо трябва да се занимаваме да ни чете, господин министър? Не виждам смисъл. Да, ще ги видите. Новостта, която е, ще бъде направена през Общински областни дирекции за земеделие, за да облегчим земеделските стопани при подаването на документите. И т.е. времето за да не се разхожда до областния град, съответно община да може да се подадат документи. За това ще бъде улеснено. От наша страна днеска го договорихме с съответния директор на дирекция и механизма ще заработи в срок. Разходоправдателни документи сме заложили, че ще се искат. Със сигурност, за да можем да диференцираме отопляеми и неотопляеми оранжерии. Това е самото изискване на асоциациите, за да могат да се диференцират и са заложени така критериите. А за останалите земеделски производители ще искаме декларация, в която те да попълнят, че се да декларират, че са им увеличени разходи, защото после на метода на риска анализ ще правим проверки, за да удостоверим те имат ли тези документи. Ако ги нямат, съответно попадат под ударите на наказателния кодекс, защото са попълнили документ с невярно съдържание. Това е идеята ми. Благодаря. Благодаря, господин министър. Колеги от ДПС? Нямате въпроси. Колеги от БСП? Заповядайте, господин Маринов. Благодаря, господин председател. Аз имам по-конкретно въпрос за това. Вие казахте, че около 265 са станциите в страната, площадките, да. А те са били доста повече във времето назад. Достатъчни ли са за покритието на цялата държава? Защото аз чух цифра от 30 милиона декара, ако не се лъжа, покрита с тях. Така. И в тази връзка, каква е комуникационната система между различните, въобще в изпълнителната агенция, защото мен ми се струва, че понякога информацията като че ли малко по-бавно стига и реакцията съответно закъснява. Да знаете, че една градушка в рамките на 10 минути си свършва работата брилянтно и оттам нататък всяка една реакция без значение. Въпросът е чисто технически. Ще кажа, на сайта на агенцията е много добре обяснено, но с две думи. Всяка регионална дирекция разполага с от 20 до 30 площадки. Те имат пряка комуникация, там са и радарите, там излиза радарната информация, която на 3 минути се обявява, обновява. 3D радарна информация, какво става от радара. Там се взима решението за метеоролога, къде да се засея облака, как да стане и се подава по автоматизиран способ до площадката. Ракетосредца получава на пулт задачата, заредил ракетите и до секунди той стреля. От друга страна, цялата радарна информация може да я наблюдавате от утре по график на нашия сайт. От всички радари е обновена, опреснява се след съответната обработка и един път централизирано се изобразява, втори път от регионалните дирекции. Така че времената между регионалната дирекция и ракетната площадка е кратък и е точно съобразен с времето за реакция към облака. Другата информация, която се наблюдава на сайта, тя минава през обработка и затова там има малко закъснение. Само ако може да допълня нещо, на нашия сайт
Понеже казахте за страхователи, не знам дали тая бележка я търсят, но много, около 150 до 200 бележки идват, там е, има бланка, на която се попълва, идва до нас информация, искане, и ние даваме точна информация на дадената, на дадената дата, когато имаме данни, каква градушка е паднала. Ако това става за страхователите, ако върши работа, ние такива бележки издаваме до 200 на година, може и повече да са. Включително и за 1 април имаше 2-3 бележки, но ние тогава не бяхме в сезон. И другото е, на 1 април ние може да отворим сезона, но просто по-събите и културите, които трябва да пазим, не са в етап, който са уязвими от градушката. Така че това са двата фактора, готовността и защитаваните площи. Благодаря ви, господин Ценов, за изчерпателния отговор. Уважаеми господин министър, аз ще си позволя да задам още един въпрос. Стана ясно още миналата година, че когато прилитат самолети, не може да се стреля. Искрено се надявам, когато коментирате с Министерство на отбраната, да получите някакво решение на това нещо, но аз лично много се съмнявам. Стискам палци, надявам се. Аз знам, да, вие сте длъжни да го пробвате. Аз лично се съмнявам, но ви го пожелавам. Въпросът ми по-скоро е за самолетния способ. Когато лети самолет натовски, военен, възможно ли е по това време да лети и самолет, който да прави засявки? Благодаря. Мисля, че въпросът е риторичен. Аз в доклада ви описах, че се състави на работна група на тази тема между командване военно-въздушни сили, ГВА и агенцията за ИРВД, за да се съгласуват всички графици на полетите. Но според мен сме в същата хипотеза, която е и с ракетния способ. Но все пак височината тук е по-ниска. Не знам как ще го толкова това нещо. Да, опитваме се да. Ето ми подсказва. Благодаря, господин министър. Важно е това нещо да се знае и да се изкаже. Затова задавам този въпрос. Не е нещо, което е в компетенцията на министерството. Знам. Разбирам. Благодаря, господин министър. Колеги от Демократична България, въпрос? Нямате въпрос. Колега от Възраждане? Нямате въпрос. Уважаеми господин министър, освен от името на колегите да ви благодаря за представената информация, друго не ми остава. Искрено ви пожелавам на вас и на всички земеделски производители тази година градушките, ако въобще, по-добре да ги няма, но ако въобще ги има, да са сведени до минимум и да са тогава, когато не летят самолети. Благодаря, колеги. Мисля, благодаря, че можем... Благодаря, уважаем господин председател. Аз свободен не съм смисъл вече, за другите части не. А ако желаете, можете да участвате и в изслушване. Смисъл, че да знам да продължа с ангажиментите си, които имам. Ако желаете, сте добре дошъл да участвате по точка 2 и точка 3, защото може и да възникнат и въпроси към вас. Да, ще помоля наистина да ме освободите, защото трябва да свърша още няколко неща. Все пак наближават празници, така че има належащи въпроси. Да пожелая на всички членове на комисията весело посрещане на празниците, да бъдат светли, на всички земеделски производители, тези, които са в залата, разбира се, и да посрещаме празника наистина с добри дни. Благодаря на всички. И благодаря, господин министър. Весело посрещане на празниците и на вас. Може ли да отговорим на въпроса? След като той е в качеството на изпълнителен директор на фонда, следва да... Ами би трябвало да може да отговори, предполагам, защото ако има въпроси, които са от ангажимента на управляващия орган... Да, аз мисля да попитам за въпрос, който касае много земеделски производители. В момента, в който гледат комисията, примерно за новите референтни цени, това... Госпожо Якова, ако не може господин Кавърджиклиев да отговори на този въпрос, аз съжалявам, моя грешката, трябваше да помоля да присъства ресорния заместник министър, но за следващото заседание ще се постарая и ще отбележим за протокола, че не може да отговори и няма компетенция. Това е компетенцията на господин министър, сега много добре го знаете. Господин министър! Аз...
Просто ще бъде безмислено изслушването на какво да го питаме. 17% по 4-1 са договорирани. Да, ние ще го питаме, да, но това е въпрос, който трябва да бъде обсъждан в Министерството. Защото това е отчет, всъщност има важни неща, знаете много добре, които са от значение в момента. След няколко дена може да има и протести в тая връзка. Ние щехме да подпомогнем министър, като да дадем... Аз пак Уважаеми колеги, минаваме към точка 2 от днешния ред. Изслушване на изпълнителния директор на Държавен фонд Земеделие относно текущия напредък по изпълнение на програма за развитие на селските райони и графика за извършване на плащанията от двата фонда за тази година. Господин Кавърджиклиев, заповядайте. Моля за тишина и за ред в залата. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми депутати, искам да ви информирам, че приключиха приемите по подмерка 4.1, подмерка 4.2 от програмата за развитие на селските райони 2014-2020. Работата по проектите по 4.1 и подмерка 4.1 инвестиции в земеделски стопанства е създадена оценителна комисия от 160 експерта или 80 екипа, обработващи 1868 преписки към момента. Приключени са посещенията на место преди започване на строително-монтажни работи. Създадена е оценителна комисия, която се запознава с проектите. На 11.4 са акредитирани контролните листа и след което ще стартира и изпращането на писма за нередовности. По подмерка 4.2 инвестиции в преработка, маркетинг на селско-стопански продукти стартираха посещенията на места преди да започне инвестицията по тези проекти. 449 проектни предложения ще бъдат прегледани. В децентрализираните мерки по подмерка 6.1 стартова помощ за млади земеделски производители се обработва 218 броя проектни предложения от 10 екипа. Подмерка 6.3 стартова помощ за развитие на малки стопанства се обработват 1491 бройки проектни предложения от 78 екипа. По подмерка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за воденото и местно развитие в процес на обработка са 56 процедури, работят 24 екипа. Вчера до всички вас е изпратена презентация с детайлите по това нещо, както и отговори на двата въпроса. Ако искате да минавам по презентацията детайлно, чели сте? Не сте? Имате? Окей. Бюджетът за кампания 21 в размер на 1 950 000 000. Към момента авторизираните плащания са в размер на 1 227 000 000, като остава да бъдат разплатени 722. В началото на седмицата преведахме 9.6 000 000 по мерка 10 агроекология. Днес са платени 450 000 000 по зелени плащания. До края на юни месец предстоят плащания по схемите за памук, биологично земеделие, Натура 2000, окончателни плащания по СЕП и мерка 13, както и плащания за младите и древните земеделски стопани. Плащанията вървят съобразно индикативния график, няма забавения. Програмата за развитие на селски райони всяка седмица има авторизация на плащания по различни мерки и проекти. В плащанията по заварни мерки се извършват за финансови обхващащи периода 16-10-21, 15-10-22. Националната програма за подпомагане на лозаро-винарския сектор ще бъдат разплатени 50 000 000 до края на годината. В Национална програма по пчеларство 22 ще бъдат разплатени 8 000 000 лева. Предвиденият бюджет за финансовата година е общо 8 073 000. В европейските училищни схеми плод и мляко 22 година ще бъдат разплатени 28.3 000 000 лева.
По схема за оперативни програми предстои изплащане на междинни и окончателни плащания в размер на близо 600 000 лева. Общо заето това е. Детайлите ги имате при вас и в презентацията. Ако нещо допълнително трябва, да сме готови за отговор. Благодаря ви, господин Кавърджиклиев. Да, имаме презентацията, имаме детайлите. Взимам си бележка от коментарите тук на част от колегите от опозицията, че може би една част от въпросите, които ще бъдат към вас, ще касаят и управляващи органи, на тях няма да можете да отговорите. Така че, господин Байчев, това към вас. Следващите пъти, когато изслушваме Държавен фонд Земеделие, ще ви помолим да осигурите ресорния заместник изпълнителен директор, ресорния заместник министър, който се явява и ръководител на управляващи орган, за да може, когато възникнат въпроси от компетенцията, защото ние фонда и Министерството са в условията на споделена отговорност, за да може да поеме ангажимент и да може да отговори адекватно на нещата, които няма да може да отговорят представителите на Държавен фонд Земеделие. Така че започваме към първия кръг от въпроси. Колеги от Продължаваме промяната, имате ли въпрос? Нямате. Колеги от ГЕРБ СДС, въпроси имате ли? Да. Заповядайте, госпожо Тарева. И по два въпроса ли имаме, например? Господин Кавърджиклиев, предоставената ни информация е достатъчно ясна, добре разбираема и описана дори за хора, които нямат достатъчно опит в сектора. На едно от предходните заседания, тогава имахте заместник изпълнителен директор Виктория, ще сгреша за фамилията, разбрах, че е освободена, излезе в медиите. Тя даде една прогноза по разчети, които има, които правихте тогава. Мисля, че вие за първи път бяхте тогава в комисията, бяхте стъпили за загуба за тази година в размер на около 50 милиона евро. Тогава даже все още не беше приключила сагата с мярка 4-3 проекта за напоителни системи. В същото време данните, които и сега обявихте, и приключването на приемите, и темпа на договориране, и на изплащане, и на цифрите, не става видно, че има някакъв екшън план, по което има някакво наваксване. Моят въпрос към вас е, има ли нов анализ по отношение на тази тема във фонда след рокадата, която направихте, съответно екшън план и какво е вашето виждане към днешна дата? В момента се работи във фонда точно по тази тема. Горе-долу имам статистика извън тези 50 милиона, които тя е коментирала, какво се случва в първото тримесечие. Откъм отказани от бенефициентите проекти. Основно заради кризата или за невъзможност за изпълнение на тези проекти. Сумата е около 12 милиона лева до момента. Какво ще става, това трябва да го уточним вече съобразно, нали, ситуацията и с управляващия орган. Сами не мога да вземем решение какво ще става. Благодаря, господин Кавърджиклиев. Колеги от ДПС, въпрос? Спойте, госпожо Яхова. Аз въпроси имам, даже няма да се вмести в допустимите два. Господин Кавърджиклиев, данните, които сте представили, са много притеснителни за мен, особено в частта 4.1 и 4.2. Има около 17%, между 17 и 22% договорирани проекти. Всъщност, малко ми разшифровайте тези 4 приема в момента по 4.1 в Държавен фонд Земеделие, какво оценявате, кой прием оценявате, кой прием е започнал оценяването. Значи да разбираме, че приема, който приключи октомври месец ли беше миналата година, започвате сега да го оценявате след 11 април. Така ли става?
Да, така е. Да. Така, проверките на място обаче бяха извършени още миналата година до 31 декември. Тогава третия прием приключен ли е? Има ли още проекти, които се оценяват там, как стоят нещата? Трети прием, значи, това е много нисък процент на договаряне на средствата по тази... Факт е, работят екипите в момента. Аз не мога да отговарям за ситуацията, която е била преди 3 месеца във фонда или преди 4 месеца във фонда. Факт, има забавяне, работи се, наваксва се. Благодаря. Реплика ли? Да репликирам, въпреки, за да мога да използвам възможността да задам още един въпрос. Съжалявам, че така може да съм малко по-активна от колегите, но то горе малко повече представа за какво става дума. Аз ви зададох един въпрос при първото ви посещение в нашата комисия. Вие бяхте, мисля, че на 2 седмици избран директор. Сега вече през погледа на времето, което минава, какъв е проблема с това забавяне? Защо се забавят одобряването на проектни предложения? Проблема не е един, но основният е организационен. Съгласен. Това е въпросът. И в момента точно това се опитвам да направя, включая работа и по нов устройствен правилник, който се надявам да промени доста сериозно начина, по който се работи във фонда. Ако тръгна да влизам в детайли, трябва да... Аз искам да разбера дали не сме се напипали като ръководител на тази институция, какъв е проблема. Защото аз си говоря с мои бивши колеги и разбирам от тях за какво става дума. И проблема наистина, за съжаление, е организационен. Да. Факт. Но той го каза и миналия път. Благодаря, господин Кавърджиклиев. Колеги от БСП, въпроси имате ли? Нямате. Господин Кавърджиклиев, моя първи въпрос горе-долу ще повтори това, което ви попитаха колегите, само че то е въобще за цялото прилагане на програмата. Аз виждам, че вие имате усвояване 52%. И отново опираме до въпросния екшен план. Имате ли, освен за тази година изготвен, защото сумите за загубите са, така да се каже, меко казано, притеснителни. Не го разбирайте като критика към вас, защото вие в момента се появявате в една ситуация, както се казва, по средата на един процес. Имате ли изготвен вече план за действие до края на прилагане на програмата, по какъв начин ще успеете да от 52,63% усвояване на програмата да стигнете до 100%? В момента работим върху това. Повтарям това, което и казах. Нямаме финализиран такъв екшен план към момента. Надявам се, до средата на следващия месец да имаме готовност да коментираме детайлите. Благодаря, господин Кавърджиклиев. Колеги от Демократична България? Нямате. Колега от Възраждане? Нямате. Втори кръг, вижте колко бързо ми... Заповядайте, госпожо Султанова. Втори кръг въпроси от Продължаваме промяната. Господин Кавърджиклиев, благодаря ви за информацията, която сте подготвили. Наистина по определени мярки, подмярки, тя е доста притеснителна, защото ние не бива да си позволяваме загуба на средства. Разбира се, това е било процес във времето и то не се е случило скоро, но във връзка с новия програмен период казахте, че сте подготвили структурни промени с цел недопускане на забавения по време на оценката на проектите и тяхното договаряне. Смятате ли, че тези структурни промени ще бъдат достатъчни, за да се минимизира този риск за в бъдеще? И ако не, какви други мерки предвиждате, така че
наистина да имаме едни по-ефективни и оптимални резултати в оптимална степен да се използва наличното финансиране. Благодаря ви. Казах, че работя върху промяна на устройствения правилник и организацията, която включва вътрешни правила и процедури. Промяна на вътрешни правила и процедури. Смятам, че когато изчистим линейно тези неща, ще се работи доста по-ефективно и много по-прозрачно. Това, което трябва да се направи, понеже с годините във фонда са трупани правила върху правила, процедури върху процедури и са тонове такива, някои блокират други. И това създава хаос. Или създава дабл върк, или повече от двойна работа даже. Ето това нещо трябва да се промени. И не е трудно да се промени, просто трябва някой да седне, да чете много внимателно, да изчисти абсолютно всичко и да се съобрази с регулациите и с правната рамка на всичко това. И това се прави в момента от доста квалифициран човек, бих казал, в тая посока. Надявам се наистина, че това ще отпуши нещата. Няма да коментирам субективните фактори, които са запушвали нещата през годините във фонда. Надявам се такива да няма. Благодаря, господин Кавърджиклиев. Колеги от ГЕРБ СДС, въпроси имате ли? Да. Заповядайте, господин Чтанов. Само един коментар, господин Кавърджиклиев, по отношение на правната рамка, която цитирахте. Аз съм сигурна, че вашия анализ ще покаже, че ако правната рамка остане същата, няма да може да има чувствително подобрение и вие ще се убедите сам. Аз преминавам към втория въпрос. Във вашето изложение вие сам цитирахте ниското договаряне от договориране, отказа от проекти на кандидат-бенефициенти по инвестиционните мерки, променена икономическа среда, променени цени. Намерихте ли решение? Аз знае, че въпросът ми е за управляващия орган, тъй като не присъства такъв, а вие работите така или иначе заедно. Моят въпрос е, дали се намери решение, съгласно което на тези бенефициенти, предвид твърде високата инфлация в последните 12 месеца, да бъде дадено право за актуализация на цените. Иначе отказът от подадени проекти наистина ще бъде твърде висок. И проблемът с изпълнението на програмата ще бъде много сериозен. Това е обективно. Да. Нали? Аз и на предната ни среща ви казах, че мен това ме притеснява основно. Най-дали ще се изключи една сделка или няма да се изключи една сделка. Тук дойдох от среща с Министерството точно на тая тема и то доста широк формат, заедно с представители на различните асоциации на животновъди, растениевъди, производители на парникови култури и така нататък. Работи се върху това нещо, надявам се в следващите дни да имаме наистина крайно решение, но въпросът ви наистина е към управляващия орган. Аз самия не мога да взема решение на тая тема. Просто мога да участвам експертно в групите, които се правят по това нещо. Без да се намери решение на този въпрос. Въпросът е ключов. Той касае не само проектите, които сега влизат, той касае стари проекти, касае започнати проекти, които са в период на изпълнение. Не е лесно наистина да се намери универсално решение. Пейнкилър за това няма. Трябва да се правят нещата на етапи и на фази. От мен това мога да ви кажа. В момента просто изчаквам да видя какво ще решат колегите в Министерството. Да. Ако ми позволите, госпожо Танева, едно допълнение. На предното изслушване господин министъра каза, че днес ще имате такава среща и той каза, че очаква на тази среща да се постигне някакъв вид съгласие между управляващия орган и разплащащия орган. Да разбираме ли, че вие на тази среща днес не сте постигнали? В смисъл, това е допълнение към въпроса на госпожа Танева. Ами с министъра напуснахме тази среща, за да дойдем тук. Тя продължава, може би, и в момента. Така че нямам информация докъде са нещата в момента. Благодаря, госпожо Яхова. Аз искам да допълня по някакъв начин, да може да намерим решение. Господин Кавърджиклиев, а какво, с какво становище на фонд Земеделие вие отидохте на тази среща? Вие какъв поглед имате върху решаването на този въпрос? Гледам господин Иван Боянов, нали, перфектен юрист,
аз съм работила с него. Ако той е в състояние да каже, насочете ни, нали, чисто практически. Примерно, мен днеска преди да дойда, когато са видели дневния ред на комисията по земеделие, мен ми зададоха въпрос, казаха ми, питай, моля ти се, дават ли възможност не при последния прием, а при предпоследния прием, който още проектите, които се оценяват, дайте възможност на хората да прехвърлят средства от позиция в позиция, по някакъв начин улеснете този въпрос. Това може ли да е решение? Вашето мнение какво е? Вие с какво становище сте отишли на тая среща днешна? По-скоро, господин Кавърджиклиев, позицията на Държавен фонд земеделие по отношение на това. Какво искате вие от разплащателния орган, от управляващи орган? Това искат да допълня, да. Щом като го няма управляващия. Имам вземето. Вижте, ако има наистина правна възможност някои неща да се правят, е добре да се направят. Но все пак, като работим с европейски средства от една страна по тези програми, става много трудно. Става. Нека да намерят колегите правилното решение и да го коментираме тогава. В момента такъв тип брейнсторминг мисля, че не е редно да правя. Не, господин Кавърджиклиев, вашето мнение какво е? Вашето становище на фонда какво е? По въпроса. Моето лично мнение е, че трябва да се намери възможност за предоговаряне и това е най-лесният вариант на постъпилите проекти. За актуализация на цените. Въпросът е от Министерството какво ще преценят за това нещо. И дали има наистина такава правна възможност, както и финансова такава. Казусите са много. Рамката, в която сме затворени, за съжаление, е ужасна и не мога да бъдем толкова гъвкави, колкото не се иска на нас. Господин Аврамов. Да, благодаря, господин председател. Аз няма да задавам въпроси, само две препоръки. Една към вас и една към господин Кавърджиклиев. Към вас следващия път, като правим по тия теми изслушване, без присъствието на министъра на земеделието, не на некое друго лице упълномощено, а на министъра, той да си доведе, който прецени като екип, няма смисъл от това нещо. Защото повечето въпроси, които задаваме, са от компетенцията на управляващи органи на министерството. Това ми е едната препоръка и даже ако е необходимо в следващите седмици да се повтори разглеждането на тая точка, защото не виждам днес да се дава отговор на основните въпроси, които стоят като проблеми. Да, тази тема наистина е изключително важна и тя касае усвояването на програмата. А от тук нататък, но тя касае, доколкото разбирам, усвояването на тия 52%, за които вие казахте, че са договорирани. Не, те са разплатени. Говоря за останалите, как ще се случи разплащането, защото той има голяма връзка именно и с актуализацията на цените. Защото всеки един проект, който е отказан, той сваля процента на изпълнение и съответно процента на договориране, освобождават се нови средства, тя се прави ново договориране и така нататък. А иначе, господин Аврамов, да, прав сте, аз това беше в началото бележката ми към господин Байчев, че наистина заместник министъра, който е ръководител на управляващи орган, ако министъра не може да дойде, е най-редно да дойде, защото именно заместник министъра е този, който движи комуникацията с Европейската комисия. Така че, колеги, това изслушване съвсем спокойно можем да го повторим първата седмица след заедно с участие на ресорния заместник министър. Да, благодаря. И още една препоръка само да дам. Господин Байчев, може би ще предаде на управляващия орган. Дайте колкото може по-рано указания ясни и точни за новите приеми тази година, особено тези, които касаят общинските мерки. За какво ще има приеми, да са наясно общините, да си готвят проекти, защото като нямат готови проекти, да се обяви прием юни-юли, както преди ни бяхте казали, че ще се обяви, няма да има просто готовност да кандидатстват общините. Дайте по тия въпроси също яснота, както и по частни мерки, ако ще има приеми тази година, ясна, точен, конкретен график и да сме сигурни, да са сигурни всички бенефициенти, какво ще се случи. Благодаря.
Господин Байчев. Да, благодаря. Отбелязал съм си двете препоръки. Естествено ще предам на министър Иванов каквото сте ми поръчали. Ще се съобразим с вас, но и вие трябва все пак малко да се съобразите с това, че Министерството на земеделието освен да участва в изслушванията, има и текущи задачи, които, както каза господин Кавърчиклиев, и към настоящия момент продължават разговорите с овощарите, например, относно тези мерки. Друга част, поне това, което виждаме всички, са натрупани проблеми в годините, включително още от 44-то Народно събрание, когато вие също сте били, предполагам, член на тази комисия, госпожа Танева дори и министър, госпожа Белова, така че нещата, които са натрупани в годините, няма как с магическа пръчка да бъдат решени само за няколко месеца, но поемам ангажимента да предам и да съдействаме максимално за решаването на проблемите. Благодаря. Благодаря ви, господин Байчев. Тази връзка достатъчно сте предупредени за следващото заседание, за да бъде осигурен представител. При това положение аз въпрос няма да задавам по тази точка. Втори. От страна Има такъв народ. Колеги от Демократична България, въпроси имате ли? Нямате. Колега от Възраждане? Нямате. Колеги, тогава при това положение закривам. Един председател. Да. Извинявайте, кажете, госпожо Якова. Обаче, процедура по начина на водене. Имаме една любима тема — местни инициативни групи. Правите ли нещо, господин Кавърчиклиев, за тези местни инициативни групи? Има за 25 милиона лева общински проекти, които не могат да стартират. Цените са вече много завишени и няма потвърждаване над протоколите. Не могат да започнат изпълнение, ще има загуба на средства. Моля ви, обърнете внимание. Специално местни инициативни групи се работят с приоритет. В момента бих казал, че основно това се подписва и се отпушват масово. Така че аз също съм наясно за какво става дума. Много добре съм запознат с проблемите на малките общини и основно като приоритет в момента се работят местни инициативни групи. Това ви го декларирам с ясно съзнание. Без да се прави, нали, селекция на общините. Няма негативна селекция, работят се приоритетно абсолютно всички, потвърждаваме го това нещо.